Информационна среща под наслов «Науката и образованието. Фактори за растеж и икономическо развитие» проведе във Враца областния информационен център. Форумът премина при голям интерес и пълна зала в новата сграда на филиала на Великотърновския университет Свети Свети Кирил и Методий. Експерти от центъра представиха актуални схеми и възможности за финансирания в сферата на образованието, като запознаха студенти, директори и преподаватели на училища и детски градини с основните приоритети по програма Еразъм Плюс и крайните срокове на отворените процедури за 2018 година. Присъстващите на събитието научиха повече за ИСУН и интелигентната специализация като стратегически подход към икономическото развитие чрез целенасочена подкрепа за научни изследвания и иновации, където бяха представени приоритетите на страната ни за бъдещо развитие в сферата на иновациите, какво представляват самите иновации и как лесно практически иновативни продукти могат да бъдат обречени на голям неуспех и други иновации, които са променили ежедневието на хората. Информационната среща бе заключително събитие на втория информационен цикъл. С проведените срещи в 10-те общини от областта се включиха близо 300 участника. През информационната кампания, проведена от областния информационен център, хората от област Враца имаха възможност да научат за актуални схеми и предстоящи процедури като подмярка 6.1 по програма за развитие на селските райони за младите земеделски стопани, подмярка 7.2 насочена за модернизиране на малки по-мащабни инфраструктури към общини и кметства, дългоочакваната мярка 6.4 насочена за развитието на неземеделски дейности по малките населени места. Актуални схеми по оперативна програма Морско дело и рибарство, където собствениците на язовири могат да обновят остарялата материално-техническа база, схеми свързани с превенция от риска за пожари и други застрашаващи бедствия на горски масиви и населени места. Екипът отговаря на най-много въпроси, зададени от граждани и бъдещи бенефициенти, искащи да получат информация за стартиране на бизнес в сферата на услугите като социални дейности.